Това е много важно, защото когато човек израсне с потребността да чете и да слуша музика, да вижда музеи, да се запознава с нови, с нови интересни неща в живота си, а не само какви дрешки да си купи и как да се издокара вечерта в дискотеката, тогава нещата са овладяеми и тогава вървят добре. Но когато това се изтърве, после вече става... Да, говоря абсолютни щампи, но това е наш голям проблем в България.